Господи, говори с мен. Родена в Мараня, звънна кожух планина, звънна сърце от коприва, с камбанки от ириси диви, звънна на сухия кедър клонака проби и токачки на точки разпиля, и явлиги в долината димяща запяха. Там бе водата пърлива и свята, сякаш невестулка се премяташе. Една жена с антени на главата и съвършено сляпа се засели в музиката на полята. В кръговрата Мирски Бог самият бе я пратил. Вангелия, Вангелия, зовеше тълпата. Вангелия, Вангелия, Вангелия! Не беше сляпа, прогледнала в тъмнината на болката човешка в блатото, на мъката в надеждата, на литналия в звездата, на убиеца в следата, на сребролюбеца в съня, на отдавника в морето, на булката в сърцето взето, на всичко живо под небето, което в рани се възраждаше и чезнеше в свят от недоглеждане и в битие, влютено от курбани. Призвана бе да брани човешкия поток от грешки с покаяние и милост да подава по божествена програма. Пастирка тя на стадо, изгубило юздите в гърмящ чутовен ураган, очите си с кал посипала, на бурята в апогея, на дявола изтрила стъпките в идещия тъмен ден и на сълзите в прегръдката. Извика, че да, върдете ме от третия ден ме спасете, дори в благост милостива, през знак за съдействие в живот изгубен. На вас ще погледна по-новому. Не дирете погибел от мен. 5 хляба ще ви разчупя, грешките ви ще изпитам без опрощение и тъмен срам. Земята пее, осанна на светците, греховете ще измият. Земята пее, земята пее, осанна благодатни, осанна поклон.
и плахо, боязливо, като през халюцинация, в молебно дълга акция се заточиха се булки и деца, не чули нивга за агресия. Човеци, хора, всякакви лица. Евангелие ги гледаше през рентген, не беше огледало захарта, а кадър от вселенски образ, от сам или от там света. Тя имаше чувствителност на сетивата с хиляди очи, докосваше съдбите им в красноречива сплав от яд, за ръка, остри думи. С тях възмездяваше греха и посвещаваше оболните и слабите утеха. Пред нейната врата се сбираше народ. Там всеки целуваше ръка, оплетен яко в своята тъга, и от пророчицата чакаше отворена пътека и лач за изцеление, рецепта за съдба. Понякога дори с недоверие разпукваше деня през стъпките лакирани на любопитни, обвити в суета политици, криминални и бандити, кариеристи, атеисти, антихристи, юноши, деца, дошли от всички земни ъгли да чуят своята съдба изпълнена. Пророчествата си съдбовни, голтак или богат, с добро тя вкарваше в пътя, на духовете тайни, с паметта говореше. Веднъж вдовица я попита за своя мъж от стадиона право на небето, като птица някаква отлитнал. Его, дойде, до мен застана, цели в синьо, що ти ризата му взе, прати го в огиньо, та слънцето в комина изгоре и сърцето му отслабна, спре, носите жасмини и цигари две. Яго, казва Ванга, хубав и корнас, син като небе, ти на черното да хвърлиш робата, рожбата си нахрани, който горе от вас не е. Мъжът на теб говори, Евангелия редеше, извънтяха думите
събрани в себе си, теглеха, изкъсваха една магическа развръзка. Но беше много уморена тя, между злини и кръстове затворена. Евангелие не спеше с дни, а вън в града бе шумно. Световете се преплитаха, улици се пълнеха с шепоти и говори, като пирати страшни преследваха. В главата й жужаха кошери и гласове на хора, вместо косове, болно и хриптящо вените пробождаха. Душата й за тишина се молеше, за капка птиченка на цвете, за проста земна радост, за звук на токачки в двора, в църквата за литургия свята. На Бог живота се обрекла в услуга на любов и на човека. През нея Господа цареше. Земята пее, останна на светците, ковете ще измият, земята пее. Останна благодатни, останна поклон. Обичаха я хората като светиня, подаваха и дарове, и свещи, надежда властна за беда, спасение Христово, праведна и справедлива икона в сърцата, същинска двойничка на Богородица. Дарове носеха, но нивга свобода. Евангелие зовеше тълпата. Евангелие скиталница, вълшебница, съдба. Евангелие. Както за човек бе отредено, стопи се нощта над Кожух планина. Светна някак особено ясно край хижата бедна и тясна. Под сенките дантелени дърветата тленния гонг на Твореца удари часа и душата на Евангелия излетя и лекокрило трепна, светло синя черта в синевата, като метла на комета, там преминаваше.